Надевахте ли маските, а? Аз ти виждам без очола, обаче е сол очолата. И започвам. Здравейте, момичета! Много добър образ. Добър вечер! Добре дошъл! Момичета и момче трябва да. Момичета и момче, точно така. Добре си, какво беше? Добре си дошъл на гости. Пак! Беше и на гости. Така да, Ники. Да не подсказваме. Добра актьорска игра, браво. Именно. И сега, няма значение от какво именно и от кого се пазиме. Важното е да се пазим. Ето, аз си паза душите. Някои си пазат брадичките, трети носят маските тук на ръцете, пазат си бицепсите. Това е положението. Пише в заповедта на здравния министър, навън къде сме с маски. Нали? После бате Бойко, леко е. Такова. Да, да ни е това. Редактира, редактира малко заповедта и така е в живот. Едни налагат, идвам. Премиера отлага. И сега, един живот имаме, но за сметка на това имаме три прекрасни момичета от Трио Елеганс и рубриката Отмъщението на Бенда. Две прекрасни момичета и едно момче. Тази вечер в рубриката Отмъщението на Бенда няма да подлагаме водещият на изпитание, а ще поговорим за силата на доброто в нас. Бъди добър с хората, защото всеки, когото срещаш, води тежка битка, пише древногръцкият философ Платон. Водещ от подобна философия, един млад човек, собственик на ресторант в град Костинброд, приготвя храна за нуждаещи се и бездомни хора безвъзмездно. Това е Мартин Мартинов, създател на кампанията Подай ръка, започнала през ноември 2018 година, която има за цел да подпомогне хора в крайна нищета. По данни на Агенцията за социално подпомагане в България са регистрирани 1068 бездомници, като в София те са над 500. За тях целогодишно в столицата работят 3 центъра за временно настаняване, но не всеки от тези хора е склонен или има възможност да се възползва от услугите им, дори и в най-студените зимни месеци. Подай ръка не е първата благотворителна инициатива на младия човек.
Той е събирал пари за операция за нуждаещи се. Колко се увеличил броят на нуждаещите се в тези трудни времена на пандемия в държавата? Как се справяте финансово с управлението на кампанията? Това ще ни разкаже Мартин Мартинов сега. Добър вечер! Спазваме мерките по изискване на здравния министър. Имаме ли тук 1,5 метра? При теб имаме 3 метра в общини. Да. Благодаря ти, че се озова на нашата покана, понеже знам, че при тебе не е ново призвание, нали, така, тези телевизионните ти мероприятия. Твоята работа е там, сред хората. Моята работа е там, но... Но трябва и други хора да разберат, според нас, затова искаме тази кауза да бъде по-публична. На медиите. Да. Защото аз имам предиция да не отделя много време за Мавриков тук, нали, да правим... Не, благодаря на медиите, защото по този начин повече хора разбират и могат да се включат на медиите? Да, на държавата, бе, тя не помага ли? Държавата не помага, но и в момента в ситуацията държавата мисля, че има доста... Други неща. Важни неща. Не по-важни, но важни. Да, ама тия хора, докато държавата решава важни неща, ако днеска не са се нахранили... Остават гладни. Стават гладни. Гладни, да. За коя поредна година правиш тази кампания «Подай ръка»? 2017 ноември започнах. Сега продължаваме като... В началото беше за 5 месеца. Ноември започваме, края на март приключваме. Тази година кампанията не е прекъсвала изобщо, нито по време на пандемията. Това е прекрасно, че не я използват нито по време на карантина. Ти представиш ли ги да ти кажат, не може тук да раздавате храна? Много има... се пазих. Много се пазих. Обикновено качвам видеа от раздаванията. След 13 март видеа не са качвани или ги качвах за по 10 минути. Хората, които ме следят във Фейсбук, да виждат, да, че продължава. И ги премахвах, за да не се навлека неприятност. Добре, кое инспирира в тебе да се захванеш с тази благородна кауза? Защото това не е за всеки човек. Изискват се, освен лишения в личен план, т.е. емоционално да си там, да не се семейство, ами... И в бизнес план. Да, че и бизнес план, да. И емоционален план, и финансов план, да, защото голяма част от средствата идват от мене. Мисля, че при мен е това нещо от възпитанието. Както преди много години, мисля, че възпитанието на всички беше доста различно от сега. Самото възпитание, което ни даваха родители, баби и дядовци. Аз дядо не съм виждал, но баба ми така ме е възпитала. Майка ми също, давах си играчките, ги подарявах на деца, на които нямаха играчки. Е, сега не се ли научихме да ставаме по-добри и по-толерантни? Последните, може би, 20 години. Не мисля, че сме по-добри, щото... нито че сме по-толерантни. Да. А трябва да бъдем. Имаше едни обобщения март месец, когато настъпи на карантината, че едва ли не това ще ни промени ментално, морално. Аз не виждам нещо. Ще се пречистим, да, ще бъдем по-човеци. Аз също си мислих. По-скоро се изнервихме, да, че ни си сипаха бизнеса. Да, и по-скоро всеки си гледа в неговата паница. Всеки мисли за пари. И за себе си. Всеки мисли за себе си. Всеки мисли какво да си купи, къде да отида на почивка, къде да похарчи повече пари. Мисля, че затварянето беше за кратко време и затова хората не можаха по-голямата част да се променят. Ма помислиха ли, че има други хора, които няма какво да ядат? Не. Не мисля. Аз помислих за тези, които са в София, както и в много градове. Но, разбира се, това не е било мащабно. Изпращах доста хранителни пакети на семейства, на възрастни хора, различни градове, фирмата. Да. Се изпращаха... Имаш ли наблюдения от годината, в която започна «Подай ми ръка» до настъпване сега на зимата? То, всъщност, не знам дали е започнала кампанията тази година. Тя не е спирала. Тя не е спирала. Да се увеличил броя на нуждаещите се от... Разбира се, че се увеличил. В момента на опашката има хора... Това плашещо звучи. Плашещо е. В момента на опашката има хора, които... те имат дом, имат деца, но нямат какво да ядат. Ние като бяхме без работа 3 месеца, аз имам дома,
Какво? Какво правиш? Ядеш? Така е, въпросът е, че аз не мога да поема абсолютно всичко. Така е. Няма как да се случи, защото това са адски много хора. Да. 160 порции на ден. А да не говорим, че по време на карантината съм доставил храна в един от кризисните центрове в София. Всяка събота и неделя по 110 пакета. И 160 на улицата стават 270 пакета. И това се прекарва кетеринг от Костин Брод. Да, да, да. То всъщност основно там е. Да, понеже ресторан, в София не ми подновиха договора за наем. И сега другият ми ресторант е в Костин Брод. Оттам се доставя храната. Доста сложно и доста... Момент, чакай, Мартине, дай призовеме, аз съм сигурен, че има хора с добри сърца, които финансово ще помогнат. Да, много аз финансова подкрепа не приемам. Там, където се набъркат пари, нещата не са чисти. Каква подкрепа? За това е кампания, а не е фундация. Да. От какво имаш нужда тогава? От продукти, които могат през Фейсбук да се свържат. Мартин Мартинов на български. А доброволци такива, които биха... Доста е трудно за Костин Брод. Миналата година, когато бях в София и по-миналата, имаше много доброволци от София. Жени, мъже, млади момичета. Костин Брод някакси... По-трудно е превоза. Превозата не е толкова далеко от центъра на София до там, 18 км. Ама тук е мегаполиса на държавата. Окей, добре, значи, дами и господа, Мартин Мартинов ви призовава. И аз също, ако имате възможност да помогнете с продукти, за повече информация във Фейсбук. На вашата Фейсбук страница. На моята Фейсбук страница, страница или на страницата Подай ръка. За да може тези хора да имат обяд, който те нямат къде да го вземат. Те нямат средства. Те, ако имаха, според мен, нямаше Има хора, да се подлагат на този стрес. Спекулират, но аз повечето хора, от тези, които храня трета година подред, аз зная техните истории, аз ги познавам. Аз контактувам с тях, аз не им давам храната и довиждане. С много от тях, с по-голямата част, аз разговарям. Има хора от моята опашка, които вече работят. Това е много хубаво. Има положителен финал. Вървим към края на нашия разговор. Моля те, кажи ми, има ли хора, които са с висок образователен ценз? Има, разбира се. Има учители, има хора на науките, има счетоводители. Има всякакви хора. Има артисти. Ужас. Има певици. Абе, хора, това е елита на една държава. Не, певицата Ани Павлова, ако повечето хора могат да се сетят, коя песен изпълнява тя. Пътнико свиден, пътнико млад, също самата жена е в тотална нещета. Ани Павлова? Да. Песента, която изпълнява пътнико свиден, пътнико свиден. Да. Тъне в нещета. Защото няма кой да... Няма кой да й помогне. Тя е имала болен съпруг, всичко е инвестирала в грижите по него. Държава ли ще да кажеш? Също е важно, да. Еми, вярно. Има много голями трагедии и много стойностни хора, които по един или друг начин са излъгани, измамени, стигнали до това място. Други от частни съдебни изпълнители са на улицата. Понеже хубаво частни съдебни изпълнители, но те може би имат повече права, отколкото трябва да имат. Откакто... И за 1000 лева могат да ти вземат жилище. Откакто ги пуснаха да законово да... Мисля, че това е най-незаконовото нещо. Да правят каквото си искат е на този хаос. Добре, благодаря ти, успех с кампанията Подай ръка. Добре, продължаваме след рекламата.